Здравейте, мили мои! Днес се включвам отново от колата, понеже за пореден път съм в чакане на моята любима дъщеря, този път обаче от уроци по танци. И докато стоя тук, реших да ви пусна едно видео, което се надявам да ви бъде от полза. И става въпрос за постите. Днес започват Великите пости, преди великденските празници. Това са едни пости от 7 седмици. Тази година ние ще празнуваме Великден, мисля, на 16 или 17 април. Но те постите си до 16. И следователно това е един доста дълъг период от време, в който ако сте решили да ги спазвате, трябва все пак да имате предвид какво да правите, какви са ползите, какви са възможни грешки, които може да допуснете. И реших, че може да ви дам информация, която да ви помогне, да ви е полезна и да ви съпътства по време на вашите решения в този период. И така, ако сте решили да правите пости, много е важно първо да знаете, че вашето здравно състояние го позволява. Тоест, хора, които имат някакви здравословни проблеми, може би за вас не е подходящо да правите пости, особено стриктни. Така че, ако някой от вас имат някакви здравословни проблеми, аз бих ви посъветвала първо да се посъветвате с вашият личен лекар и той да каже какво и до каква степен можете да ограничите в своята диета. Защото диетата всъщност е това, с което се храним. Не е нещо, което правим ден за ден, или за една седмица, или нещо такова. Нашата диета е нашето всекидневно хранене. И така, ако имате заболявания, моля ви, посъветвайте се с професионалист, с вашият личен лекар. И ако здравето ви не го позволява, моля ви, не го правете, защото вместо да ви помогне, това може всъщност да ви навреди. Сега, ако обаче можете, какво е възможно да ограничите и какви са нещата, за които трябва да внимавате? Първо, много е важно да погледнете начина си на живот. Тоест, ако вие сте много активни хора, ако работата ви е много физическа или тренирате много, най-вероятно не е добра идея да ограничавате твърде много протеините си и да намалявате драстично храната си. Постите също така нека да бъдат за здраве. Или по-скоро всъщност задайте си въпроса защо искам да го направя. Задайте си въпроса какъв е смисъла на тези пости за вас. Не за мен, не за Пейчо, не за съседката, не за майка ми, не за брат ми, а за вас самите каква е целта за тези пости. Просто защото искаме да отслабнем, защото искаме да сме здрави, по религиозни причини, просто защото искаме да изчистиме тялото от вредни токсини, от храни, с които сме прекалявали до този момент и така нататък, от този род неща. Помислете за какво го правите. И тогава вече, можете да бъдете по-добре информирани и да си дадете сметка за това какво би следвало от този момент нататък. Плюс това, когато ще правите пости, ако сте го решили, чудесно, и много се надявам, че ако сте взели това решение, вие също така сте се подготвили предварително. Защото постите са доста ограничаващи. Например, сега първата седмица тя е доста ограничаваща и може да ядете само растителни неща от растителен характер. За съжаление, виното, въпреки че е от растителен характер, не е позволено. Така че никакво вино. И, за нас, майките, които вечер време най-накрая са в тишината, биха желали да изпият една чашка вино. Ако това ще подобри вашето психическо здраве, бих ви посъветвала запазете си чашката винце.
но по принцип не е позволено. И така, всяка седмица има различни неща. Няма да ви ги обяснявам аз, защото информацията има в Google, където и да погледнете. Та всяка седмица нещата малко или много се променят. В един момент вече ви се позволява да ядете безгръбначни същества. И така, нали, напредваме в седмиците, като последната седмица е най-строга. Най-строга, най-ограничаваща и на разпети петък всъщност нищо не се яде и нищо не се пие. Така че много е важно да си дадем сметка в какво се захващаме и да се подготвим просто. Нали, не е край на света, но е много важна подготовката. И да погледнем това реалистично ли е за нашия начин на живот. Защото ако това ще ни доведе до преумора, замъгляване на ума, да не можем да сме активни, да не можем да функционираме правилно, да не можем да сме дейни и продуктивни на работното място, то тогава най-вероятно трябва да ограничим ограничението, т.е. да не се ограничаваме толкова много, а да си позволим някои неща, за да можем да сме функциониращи. Пък за някой, който може би работи вкъщи или дори не работи в момента, или може да си позволи тези последни дни от постите да е почивка и да си е вкъщи, да може да бъде сам със себе си, нали, да обърне внимание на това, което се случва не само в стомаха му, но в тялото, в ума, в душата, тогава няма никакъв проблем. Разбира се, направете го. Другите неща, които са важни при постите е нали, факта, че ние се ограничаваме толкова много. Някой път ни довежда до едно състояние, което се нарича глад. Ако не сте го чувствали, обещавам ви, по време на постите ще го почувствате. И идва тук проблема вече с тези храни, които са много удобни. Ние ги знаем. Те са junk food, те не са забранени, обаче не са непременно здравословни и определено бих казала, че са позволени. Защото в крайна сметка, ако правиме пост или ако правиме едно изчистване ако правиме фастинг, изчистване на тялото, на организма, приемането на този вид храни определено е изключително вредно, защото в момент, в който тялото е на страшен дефицит, то се опитва да компенсира, да намери хранителните си вещества, запаси и да оцелее, защото за тялото, въпреки че нали, това е ваше решение, ама от еволюционен план за тялото вие го слагате в риск. И то се опитва да оцелява. И когато вие му предоставите този вид храни, замислете се какво си давате. Просто за момент помислете това умно решение ли е за вас, за здравето ви, за целта, която искате да постигнете. Това ще допринесе ли за положителен резултат на целта, която сте си поставили, за крайния резултат, който желаете да постигнете или не. Нека това да бъде движещата сила за вашето решение и ако отговорът е да, хапвайте. Така, това е едно от нещата. Протеините са много важни за нашето тяло. Те са градивните единици на нашите тела, на нашите клетки. Така че протеин е от изключително голямо значение. И ако ние сме много активни, много дейни, ние ще страдаме всъщност. И това, което може да се получи е не просто ако желанието ви е да отслабнете, това, което ще се получи, няма да е отслабване, а ще е загуба на мускул и ще е най-вероятно някаква загуба на мазнини, но най-вече вие ще предизвикате тялото ви да съхранява мазнините, да увеличи мазните депа и да се самосъхрани. И шанса след това
когато приключи поста, шанса след това да качите обратно тези килограми и даже да качите още и отгоре е много голям. Риска е голям там. Затова е много важно да прецените нещата предварително, да си направите сметка къде какво можете да ограничите реално за вашият начин на живот. Примерно за мен лично, аз съм много активна, тренирам, липсата на протеин в диетата ми е просто пагубна за мен. Като го казвам това, искам да вметна, че протеина можем да го набавяме и от други места, не само от животински происход. Така че, нали, просто набавите си го от растителен происход. Има много начини, няма да влизам в подробности, вие сами може да ги откриете, но всъщност, ако имате някакви конкретни въпроси, на които търсите отговор и смятате, че може да ви ги дам, искате да ме попитате, моля ви, напишете в коментарите отдолу, задайте ми въпроси или се свържете с мен на лично съобщение. Ще се радвам, нали, да помогна на всеки, който има нужда, проявява желание за повече информация. Но със целта на този пост е просто да дам повече видимост на нещата, които са свързани с постите. Постите са всъщност много хубаво нещо, защото те, освен че пречистват тялото, те ни позволяват в тези по-трудни моменти да бъдем вътре в себе си, да можем да стигнем до едни дълбини, дълбочини на нашата душа, на нашата същност, на нашето истинско аз, които в забързаното ежедневие и в начина на живот, в който имаме толкова много разнообразие, много разсейване, много хора около нас, много неща се случват, гониме хиляди неща, особено пък ние майките, на работа, децата, семейството, вечерята, чистенето, прането, аз, въобще едни такива забързани животи водим, които всъщност много рядко ни позволяват да бъдем със себе си. Но постите, просто защото са един първо дълъг период от време, второ ние трябва да се подготвяме за тях, ние сме в тях, не можем просто да... Те определено разбъркват малко нашето ежедневие и в момента, когато сме гладни. В момента, в когато сме гладни, трябва да ви кажа, че можем да видим страни от нас самите, които по някой път дори не сме виждали преди. И от тази гледна точка те са много полезни, много хубави. Също така са полезни за това, че изчистваме токсини, изчистваме химикали, изчистваме всякакво презареждане с храни, течности, напитки от всякакъв вид. Намаляването на алкохола и захарта като цяло е голям плюс. Намаляването на млечните продукти също. Честно казано, ако обръщате достатъчно внимание на себе си, можете да забележите, че имате нетолерантност към някаква храна. Защото когато я премахнете от диетата си, много е вероятно, ако имате някакъв нетолеранс, да промените настроенията си, да се почувствате по-жизнени, всъщност да имате повече енергия. И когато след това предоставите този продукт обратно в диетата си, да забележите отново промени, само че негативни. Така че това е един страхотен процес, който е невероятен, когато го правиме съзнателно, когато обръщаме внимание на това, което ни се случва. И тук бих вметнала, че примерно да си водите дневник или би било от страхотен плюс. Би ви помогнало страшно много за тези моменти, когато
забелязвате промяна. Когато ги запишете, по някой път може би даже в момента да не отчетете точно какво се случва, но вие си ги записвате нещата и след седмица или дори след края на постите, когато се върнете и прочетете от начало до край, можете да забележите първо какво сте яли, как се отразява това на вашето тяло и ментално как ви се отразява и да си дадете някакви сметки и заключения за себе си. Може дори да разберете неща, които бихте могли да промените в дългосрочен план. Може да откриете неща за себе си, които не сте подозирали преди, които не ви... как да кажа, в забързаното ежедневие не ви правят впечатление, но когато го видите написано, да забележите един патърн, една последователност, която може и да ви хареса, може да е нещо чудесно, като навик или като ритъм в живота ви, но може и да е нещо, което не ви харесва и да желаете да промените. Така че това е много, много хубаво нещо да правиме. Стига да е с ползотворна цел, т.е. да го правиме с желание, да го правиме с цел любов към себе си и подобряване на нашето аз. И да го правим съзнателно, а не просто така механично. Тогава се обезмисля. Честно казано, всяко нещо, което правим, което не е съзнателно, е безмислено. Защото резултатите ние дори можем да не ги забележим. Или малките стъпчици, грешчици, неща, които ние можем да поправяме, няма да бъдат направени и това, което бихме могли да постигнем като крайен резултат в мащабност или в дългосрочност, накрая може да не се получи, може дори и да сме разочаровани накрая. Така че постите са чудесно нещо, нека да бъдат осъзнати и нека да бъдат също така взети като едно сериозно решение и се посъветвайте с вашият лекар, ако имате съмнения за някакви здравословни проблеми или ако има нещо, което ви притеснява, най-добре е да се посъветвате с някого, за да ви даде насока. И така, мили мои, според мен стига толкова съм ви занимавала. Надявам се това да ви е било от полза. Ако имате въпроси, много ще се радвам да ми ги зададете като коментари и в лично съобщение може, разбира се. И така, успех с постите и обичайте се. До следващия път!